Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания с монстъра. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че тази вечер съм на живо в стрим канала, като ще започнем или в 17 или в 18:00. Продължаваме с Spider-Man 2, като до четвъртък трябва да сме минали играта, така че всеки ден до тогава ще има стримове по 4-5 часа. Не ги изпускайте, а сега ви пожелавам приятно гледане! Мачук! Оле, аз съм Точо пред жената, нали, да. И дори май си със Стоков. Не съм. Тоест пък. Вас е приятен завой, след като вземеш слипстрим, разбира се, говоря. Аз няма да взема слипстрим, не се притеснявай. Аз ще те изпреварят направата, не бъди глупо. Нека ме изпреварят. Аз още си тествам колата. Да, това моето е перфектно, човек. Никакъв поднасяне, никакви проблеми. Перфектна кола. Леле, това колко е добре и стабилно. Охо, клик ваген трябва да играм винаги. Значи, в този клас клик ваген взимай, човек, сериозно съм. Какво става, взех, не виждам нищо? Пирачки! Мале, аз взех някакъв букук. Гландея взех, което е добре. Аз не съм с добре с някаква соларна кола съм. Солаир. Соларна кола, електрическа? Не. А не, соларна, а електрическа. А, такова, мисля, че знам за коя кола говориш. Малко мяза на риба колата, нали? Въй, не знам на какво мяза, на букук мяза, човек, на контейнер. На контейнер? Ох, стига, бе! Значи не мисля за тази кола, за която ти си мислиш. Аз не си мисля, аз я карам, приятелю. И това е вярно. Аз взех екземпляр. Аз взех... Което е добра кола в определени ситуации. Автоматично минаване на доста позиции напред. Какво направи ти? Първия се... А не, втория се заби. Оле, тука минах на милиметри. Айде де, тоя първия какво кара? А той май беше с Неро. Ти кой си, бе? Тори, беше с Неро, сега е с Италия. Брат, той получава супер коли. Айде де. Дай сменил. Е, на втората смяна, той първата смяна. Не, на третата смяна смени, на втората смяна беше с Неро, на третата с Италия. Здравей, пипирудец, за тебе съм, вземи букук. Получи май нещо много слабо. Мотор получи, полицейския. А, не, я съм с мотор, Санчес. Наджар. Той е с оная рад тръка. Хе-хе-хе-хе. Май. Здравей, Алексо. Здравей. Ти знаеш, че в момента това не е много важно. Знам. Но о, все пърля, пак... какво... Май не е това, което си мисля. Ето го. Какво кара? Не мога да видя. Зад завоя. А, той е много бързо отново. Оооо, той е с онова най-доброто за оффроуд. Зе, зе Инфернус! Маняка, зе Инфернус! Взех кокет Thunder Struck. Което не съм го карал никога до сега, но е мега бързо. Аз се забих. Иди. Ох, гадното бриосо, човек. Това не е гадно бриосо, това не е доброто бриосо. Да, но не съм го карал отдавна. На завой е трудно за каране, да, това е вярно. Защото е виж го. Стърчи напред, спри. Получих я супер кола, айде малко да забавиш. Той е с Инфернус, човек. Още една смяна. Той пак получи нещо супер добро. Добре, аз обаче получих Банши. О, я съм с добро. А, първия няма да го хвана никога, човек. Просто зел сега обиколки е с... са. Пак е с Неро. Или не, то не е на обиколки. Защо? Не е на обиколки. Ами защото е нормал състезание, по-кратичко е. А, what? Аз си мислих, че е на обиколки това. Не е нормал състезание, тама не са никога на обиколки. О, сладули, Пича... значи трябва да се постарая повече. А, на обиколки е, бе, две! Е, значи ти ме обърка. Да. Да, ето почваме втората обиколка. Айде, ударете се някъде. Ле, че Банш е по-бавно от Масакро на обиколка. Направя много бързо, ама... Оле, някакъв е взел Вигиланте тука. Аз държа четвъртата позиция. Банш е твърде широко, за да си позволя да правя каквото той прави. Оп. Първи катастрофирам. Красота. Брат, той е със, само със супер коли, човек! Само със супер коли катастрофирам! Еми... Айде, получете нещо, бабничко, е, най-после. 10 е взех. Стига, бе! Май, той взе супер кола. Добре, добре, хубаво състезание се очертава. Стига, бе, стига, бе! Чекпоинтите гадни!
Брат, забравих, че тук се завива. Да, това моята много се хлъзга, неговата не. Аз до сега две грешки съм направил. Едно завъртане и тука той е завой, тотално го забравих. Коя знае по-добре та част. Булет, пак супер кола. Аз сега ще взема нещо лошо, нали? О, не. Много добро състезание, харесва ми. Да, аз загрявам, защото ми е първо, ти загря преди това малко поне. Да, спечелих едно на загрявка, което не трябваше дори да го печеля. Така става. Тук не трябва да скача много. Отпусна места преди скока. Той обаче с този слипстрим ще ме хване без проблем. Аз тука с третия се дърпам. Добре. Аз съм се концентрирал мега много. Знам, предполагам. Искаш да го спечелиш и сега и на двамата ще ви даде нещо гавно и аз третия автоматично заемам първите две места. Стига бе! Стига бе! Газим, мазим, напреде! А той излезе също супер кола! Аре, стига де! Не с това сме само с супер коли, човек! Е, аз заминах. От средата на състезанието само супер коли получавам и той също. Няма как да се дърпам с Итали, човек. То... И това е по-бързото Итали. Да, знам. Не е спортното. Аре, секса е, нали? Не, GTB. GTB-то. Къстъма. О, да, е. Това, освен ако не се удариш, даже и да се удариш, не знам как мога да ви настигна. Аз съм с мъсъл кола. Смяна, Hot Knife получих. Не, той какво получи. Той е с мотор. О, сега ще изяде, значи. Идвам и аз. О, брат, той е с пърс мотор. Не. А така, за ми нещо лошо. Не може да ами... Сега идват завоите, аз съм с Hot Knife. Настигам го на правата. Ти си с Hot Knife, ти! Завоите ще ме изяде, аз не мога да ги завия въобще. Защо? Не, той много ме дръпна тук. Пич получи камион най-накрая, той пак получи супер кола май. А, да, аз получих с вам. GG загубих. Втори съм. Втори. Много определяш трансформ. Той не е със няма да го хвана. Много определяш трансформ. Е, по финала май се два завоя. Не! Точно сега не трябва да е финала. Мога да стара трети. Всеки момент трябва да е финал, ето го за финала, да, той просто получи по-хуй коли накрая. Мотора му спечели състезанието, сега бяхме с еднакво бързи, ама мотора скъс. Добре. Много съм разочарован от това състезание, много. Я заради двете... Нито една катастрофа, нито едно завъртане. Перфектни линии. Така, като си загрял. Еми, GG. Трето място, нелото накрая ми помогна адски много. Ети ли не, добре, това не е зле. Човек. Хм? За половин милисекунда го изтървах. Случва се и на мен между другото доста често. Не и днес обаче. Днеска съм си фул перфект. Айде да видим как е такси с кола за формула. Как е такси с кола за формула? Усещаш ли по-стабилно? Аз май да. Аз май не. По-скоро даже по-така. Не се накланя. По-зле с завоя. Напротив, ето първи съм. Бич, много е добре. Не знам. Еми, от сега нататък всички бичи да слагат формула гуми. Пробайте някой път да слагате формула гуми вместо оффроуд и преценете сами за себе си кой ви е по-добре. И ми даде Реджина. Мерси, Василе! Браво! И аз те обичам. Получи Букук, мерси за... Това че ме проклея отново, ти всеки път като кажеш да получа нещо лошо ми дава нещо Сладур. Лошо, писа ми от тебе. Защо ми го съсипваш? Ти си виновен. Имаш 15 победи, 20 да, втори места. Да, и последната ми е на егата и краткото състезание. Пича, и получи места. Рали формула и тука сега ще ни скъса. Какъв е шанса? Ми заслужаваш да те скъса. А той има смяна. А, аз съм пак на такси. Котката получи... Аз дори не мога да сменя още клас. Заян, добре, Заян харесва. Всеки уважаващ себе си състезател на GTA трябва да уважава Зайона. Кой ме минава? Дамянчо? С какво ме минаваш бе, пич? Нищо, ти заслужаваш да ти минат всички. Моля! Аз съм добър бакшиш! Да, и вещите също, освен че си бакшиш. Гей сега, прокълнал съм те точно два пъти. Не, я нямаше представа колко пъти го прави. Единият път обаче беше много точно.
Много е точно, да. Знаеш къде беше най-интересното? Втория път пак направи абсолютно същата проклинане и учи пак. Какво? Пакта. Я пак какво съм Не бе, втория път, да, знам, че се оплетах езика, защото забрах, обърках се, кой иска да кажа. Това, което искам да кажа е, че втория път също ми каза да получа танки, получих танки, сега виж какво стана, гледай какво стана. Пак ли си танк? Пак ли си танк? Не. Ами? Нямам вериги. Ааа! Завъртях се. Е, кюфте мръсно! Завъртях се! Гаден оффроуд. Винаги съм мразил този участък. Ай, малко слипстрим, Васе, молим ти се. Но, чао. Молям ти се, Васко. Мале, първите двама са обаче много напред. Пусите са ми пресъхнали през нощта, човек. Направо са като Сахара. Пи вода, бе, пич. Не съм пил вода, защото ти ми извън. Точно ще я да пия вода и дойдох. А, получих ангел! Ще му пратя как го карам. Аз получих Райдан. Ууу. На оффроуд Райдан е добър. Стига да не изляза на него на асфалта. С него на асфалта. Това ми става, буквално до сега си говореха адекватно и са почнах да... Бъгна милото монстърче. Какво карат тези двамата, бе? Да хванем Васко, ние двамата заедно. Майор Блейзър. Смяна? Але, аз съм GG. Какво получи? Дилетанте. Пате... Дилетантето... Кое от двете? А, лошото, добре. Ужасното! Защото другото дилетанте е мега бързо. Да, знам. Но... За жалост не. Чакай, аз от Кинг взимам... Брат, чакай, пусна чекпоинта и забавих много. Куку си ти, бе? Мале, това едвам завива, брат. Брат, аз не ми говори за това, че едвам завива, аз не мога да завия за тебе. Радвам се. Получи го куп пак. Да. А, да, GG. Това за е? GG за мен. Аз съм с супер кола за оффроуд, Omnis. Аз съм с Боксвил. Добре, красота. Бавния Боксвил, не мога да го кача, погледни надолу просто по планината. Виждаш се с 25 км в час, 21! Ауди, давай! 17, 16! Моя количке, 10. Моя любов! Пробай с 3 да караш. Аз съм на пълна газ. О, смяна. 9. Райдам! За пътя. Само ми трябва малко слипстрим, че е електрически. Този първият се стир. Оффроуд. Добре, супер. Райдан и оффроуд. Гасим сирените. GG. Арси количката ме изпреварва като спрям. Е, Арси количката не е толкова зле. Аз защо сме на катерен и аз още съм с под 50 км в час. А между другото Сурано. Съм вече 20. И ми даде бъфа, вместо ми даде супер класа да налаксам. Няма, не работи така, понякога си дава букуците. И само букуци. Искам да се върна в топ 5 по някакъв начин. Много трудно ще ти е, да не казвам невъзможно. Възможно е ако получа опресор. Никога не би подказал опресор. Няма да ти помогна опресора. В тепа всички са се разделили на егати разстоянията. Оле, втория, третия и четвъртия обаче са един за друг. И си взимат бустове. Да, помня доброто старо време, когато аз бях втори, трети или четвърти. Но се появи един Боксвил. Искаш ли още един? Ими да бе Имперор! Oh. И то стреч. Айде, аз излизам, тък му излизам на пътя и ми даде V12-ка. Армърт. Добре, еми, май е това. Да, този до мен получи ракетна кола. 11 чекпоинта. С тази V12-ка, Мерджан прекрасен, обичам те. Буквално ми даде... Да. Колите, които трябва на правилните места. Omni за оффроуд, шафтъра за правата. И ми остават 6 чекпоинта до финиша. Дори не виждам къде са втория, третия и четвъртия. Аз допадам от топ 20 отново. Има последен финален трансформ. И ми даде трофи трък за него, добре. GG, това е. Пред финиша съм. С огромна, наистина огромна преднина. Айде! Финиш лайн, летс гоу!
Значи имаме едно първо и едно трето място. Сега, ако чудесно това стане второ, би било супер. Нали, не бих отказал и първото място, но всички знаем... Аз имам план. Че късмета има много голямо значение. Като ти е плана. Ще разбереш. Къде са чекпоинтите? Ти си част от него. Аз съм част от плана и това ми звучи много зловещо. Само трябва малко да се откъснем от тия жим. Изверги. Така, трансформ и Х21! Боже господи! Честито, най-добрата кола от всички. А не, има и курма таймата. А не, това Омис. Еначе си перфект. Да, съм чудесен тука. Чакай, не казвай голяма дума, защото ще се ударя някъде и приключвам. Нещо, което много обичам да правя. Просто не се удари, като е много добра за управление. Фиу! Добре, дръпнах малко. Колко дръпна? Нищо, буквално 5 см. Виждам те на картата, аз затова ти викам. Смяна! Айде! Всъщност тази не е чак толкова зле. Каква е колата? Президент е. Аз съм с боулер, ама лош боулер. Всичките са лоши, но най-лошия. Тази е много тежка и много тромаво завива. Все още съм първи. Браво си. Знаеш кое ме притеснява? Че когато обикновено съм първи и така в началото, държа и накрая. Всички сме така. Знаеш какво се случва накрая? Ето сега, втория ще ме мине. Ако не си дръпнал достатъчно напред, нямаш шанс да спечелиш, ако си първи през повечето време. Имало е туризма в сервера, никога не съм го получал, човек. Искам да го получа, беше... да го много е добро. Моля се на трансформ, възможно най-скоро. Аз получавам какъв види за автомобили. Ти! Да, аз. Аз не съм не! Завъртя ли се, бе? Бог, а не, това е камион. Знаеш какво? Жал ми стана. Пате, не, няма да ми помагаш. Няма да ми помагаш! Е, добре, да приемем, че просто съм бавен. А, не, няма да приемем. Аз направо ще щупа нещо! Ой, брат, ти точно из богатия квартал са, като е бавно! Моста е карай, че... Май... Няма трансформа. О, въй, въй, ама, гледай сега, вие тука трима ми помагате, това не е често. Тръгвайте си веднага, че ще ви шибам. Ето бе, смяната ми дойде. Да, кой ти казва, че ти помага? Аз съм сляп, нали? А, не, просто когато ми е бавно на куча. Мърдей, бе. Тука да не би да сте объркали пътя. Въй, ти си седми. Толкова ли сме назад, бе? Да, те знаеш как голяма група те изпревари. Оле, оле, оле. Да, да, мале, виждам първия, втория и третия колко са напред. Алпани! Тъжен съм. Изпусна ли завоя? Не, но съм с Адлер. А мутът е мега бавно. А, монстър е. Бързо, респаун, респаун, респаун! Да! Формула. Бах ти шибания чекпоинт, човек! Така ми се пада като те гледам тебе. А защо ме гледаш? Буквално те гледах просто да видя какво си пул. Бах, на втори път! Да, чекпоинтите са на отвратителни места, аз не знам кой как брат, да слага. Брат, аз ако не гледам картата, никакъв шанс да го спечеля. Аз сега просто не я гледам. Напротив, а, уау, точно ти трябва... Ударих се в дървото. Трябва ти да гледаш мапа. Защото чекпоинтите са... На сакът съм малко по-морен от ново състезание и вече не го гледам. Опа, тоя пич изпадна от мапа направо. Седми. А, мотор, красота. Ей сега, богатия квартал. Аз съм Бъмбълби, само дето съм син. Тоест, какво е, бе? Ти ще катастрофираш, бе, Василе, какво правиш? Няма, няма, с мотор съм. Четвърти. Да, силата на колата ми приключва тук, защото вече сме на изкачване. Оле, първия, втория и третия, колко са напред. Добре, човек, те какво са получавали толкова много, че са дръпнали с... Може нерота, може туризмота, всичко може. Добре, че ми даде, той е... Това Камаро е мега бързо, държа с неро, човек. Не, това е тракс, още по-добре. Ей, сега да беше на офроуда.
А, Moonbeam, GG, аз съм GG. Аз съм с супер клас за оффроуд, настигам ги между другото. Явно са получили някакви бавни неща. Третия настигна втория. Аз настигам тях. Да видим. О, да! Единият е с кемпер, а другият е с кади май. Не, какво е това? Нямам идея. Виждам ви, много сте напред. Нямам шанс да ви хвана. Нямам думи, тук какво стана. Това не трябваше да се случва. Какво се завъртява? Изпреварвам кемпера. Комода. Добре. И камиона изпреварвам. Стромберг! Любимото на монстъра. Дай му! Със Стромберг няма как да не те бия, Васей. Ако имам достатъчно време да те настигна, ще те мина. Чакай, тука чекпоинт е много важно да гледаш къде е. Настигам първия вече. Кофрот. Не знам какво е получил той. Ударил се! О! Добре. Добре, че той не знае яко мапа ли, не знам. Това е която съм играл някога между другото. Тия чекпоинти са сложени като... Да, знам. Как да мина през тези отломки тук, аз се забих в тях. Еми, и той направи също, затова го настигнах. Аз съм с Йон. Още един път се удари. Той пич как е бил първи до сега, бе? Е, карал е само супер коли си. Та, но той се удря на всеки завой, разбираш ли? Не, не пречи, той дори да се удря на всеки завой с супер коли. Или му съсипах психиката, като го настигнах. Това е другия вариант. Има един трети вариант и това е просто да му е вързал в началото и да е карал по-бавно, по-спокойно, с по-добри коли. Сега просто когато е, тук много разчитам да се удари. Да кара по-зле. Тук го взех идеално това. А, затварям си устата. А, той го счупи, what? Видях се, че спря нещо. Той го счупи, аз не успях. Да, колата ми се заби. Той в тепли, къде е? Да, едно в едно сме тука. Уау, ударих си спойлера на бариерата, GG! Е, и аз направих... Закестих се! Подобно нещо. Не мога тръгна. Чакай, да, само лето аз си загубих цялото... Защо ли ми дава слипстрим? Не мога да ми... Айде, определяш чекпоинт. А, добре, той получи пак, а аз получих тейлгейтър. Тук трябва да го дръпна рязко. Има завой, който той няма да вземе. Добре, удари се. Само, че сега пак някакъв друг ме настига. Ако не се бях заклещил, брат, сега последен трансформ, последен трансформ, три чекпоинта. А, получих мотор, GG. О, летс го! Летс го! Уху! Финиш лайн, айде! Направо не мога да повярвам, че направихме около 5 състезания и това бяха 3 от тях. Другите няма да ги коментирам. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така искате още, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!